Ти моя ти заслужи ясен аз. Не мога да повярвам аз. О, благодаря. Благодаря много на всички вас. Всяко семейство има своя собствена история. Големи и малки семейства, обикновени и удивително неповторими. А когато всички в твоето семейство са необикновени, може да е трудно да намериш своето място и да се почувстваш прият. Дори в една магическа къща. В този дом всички заедно живеем. Игри, звуци, сливат ритъм, чуден строй. Какво семейство, звезди е блестящо. Звезди безбройно, всяка има блясък свой. Това е вола този дом. Намерила е културна подслон. Всички тук работи в синхрон. Но най-добре да почна от начало. Добре сте дошли при Мадигал. Дома на семейство Мадигал и си забе, където всичко е магично, фантастично знам. И аз съм част от Мадигал. Историите имат силата да ни пренасят на далечни места. Тази се развива дълбоко в джунглата. Внимавайте, тук има много диви животни. Това не е подходящо място за малко момче. Или може би точно това е неговият дом. Когато два свята се сблъскат, можеш да откриеш кой си ти всъщност или да създадеш приятелства за цял живот. Да търсим важните неща в живота, важните неща, беди и грижи просто забрави. Помни, че важните неща се крият в природата и с тях живота става по-щастлив. Дори да се скитам по целия свят, не мога без теб, мил роден дом. Пчелите цял ден си бръмчат, за да събират мед за мен. От всяко цвете и всеки камък чакат ме вкусни мравчици. Ясно ли е до тук? Много благодаря, Бомо. Божичко. В живота важните неща са точно тук. Са тук при мен. Да, точно тук. Хакуна Матата. Никакви грижи. Хакуна Матата. Май звучи добре. Живей спокойно, гледай само напред. Най-върховната стратегия. Хакуна Матата. Живей спокойно, гледай само напред. Най-върховната стратегия. Хакуна Матата. Хакуна Матата. Хакуна Матата. Хакуна Матата. Хакуна Матата. Отвори очи за